преди всички. Повече от 20 години любители на авиационната фотография у нас се борят за площадка, откъдето да снимат и да наблюдават самолетите. В следващите няколко минути ще ви разкажем за група младежи, за които това е начин на живот. Заедно с други любители на авиационната фотография, те дори създават проект за така наречената спотърска площадка. И имат одобрението на летище София, дори и мястото й е определено. Във времето обаче нищо не се случва. Дали ще успеят да реализират своята мечта, разказва Добрина Карамболова. Ераспотингът е хоби, което в последните години много активно се развива у нас. Накратко представлява наблюдение, заснемане или регистриране на всякакви летателни апарати. В много държави за спотърите има създадени условия и осигурен достъп за снимки. До момента в България такива няма и това принуждава любителите на авиационната фотография да използват нерегламентирани места. Голяма част от тях са тинейджери, чиято страст са обективът и самолетите. Камен Петров, Александър Райчев и Благовест Тантов разказват за трудностите, с които се сблъскват. Това, което ми хареса самолетите, е тяхната магия, да използват законите на физика, за да летят и да се движат. Самолетите са изключително нещо, просто една магия. Снимаме където можем да се качим на някое високо място или пък снимаме от когато самолетите са много близо до нас. Снимаме през оградата, има една или две дупки, през които може да снимаме. Случвало се много често охраната да идва, да ни проверява, понякога да ни карат да се отдръпнем от оградата или да ни гонят съвсем оттам и да ни казват да си ходим. И какво правите тогава? Тръгвате ли си? Трябва да си тръгнем, защото нямаме избор. Няма друг вариант, от който можете да снимате? Лесно достъпен няма. Снимам от 2 години. Ние сме идвали в зимни дни. Повечето бяхме там в минус 10 градуса. И замръзнахме. Аз не успях да направя перфектния кадър. Ние сме говорили за да се добави като контакт, за да си зареждаме телефоните и камерите. Има място, има ток. С кого сте говорили? Говорили сме с летището. Наистина с охраната се справяме малко по-трудно. Като Том и Джери, наскоро един приятел беше там и сега с затруднените условия в Израел, когато има полети към София, стават магари и така. Гонят охраната, почти щяха да го арестуват даже. Ходейки ежедневно близо до летище София, за да снимат, момчетата се запознават с Милен Димов, който също е авиационен фотограф и повече от 20 години работи за реализирането на спотърска площадка. Това е социално явление, това е за много фотографи дори е начин за изкарване на средства, защото те снимат, продават фотографии. Проблемите са няколко. Крайно време е да се регламентира едно такова место, което да бъде обозначено и на което да се знае, че имаме правомерен достъп, на което може да се направи качествена фотография, на което може да се използва и не просто за фотография, за други цели на летището, за презентации, за някакви събития, за фотокръжоци и въобще да се опитаме да го направим така, че да оправдаем и обществения интерес и интереса на летището в реализирането на този проект. А има голям смисъл в този проект, защото от една страна това е страхотна реклама. Ето тези страхотни деца, които осмислят по един много добър и много качествен начин свободното си време. Те са там във всяко свободно време, снимат, забавляват се, те са страхотни приятели и смятам, че обществото е длъжник и че трябва по някакъв начин да подкрепи техните мечти. Защото това са бъдещите хора, които ще работят на това летище. Това са пилотите, това са диспетчерите, това са наземния контрол. Това е бъдещето на авиацията в България. И ако ние го осъзнаем това нещо днес, можем много бързо да помогнем за сбъдването на тази техна голяма мечта. Камен, Александър и Благовест се чувстват свързани с авиацията. Разказват за възможността да я изберат като професионален път и необходимостта от специално място, за да снимат. Според мен е важно да има спотърска площадка. Първо, защото това си е дестинация да посетиш летището и да има такава хубава площадка, от която може съвсем спокойно да виждаш пистата и големите самолети, които кацат. И това си е място, което може да се посещават не само софиянци, но и туристи. Главната причина, поради която искаме площадка, е защото когато снимаме, в повечето случаи оградата се вижда в кадъра и пречи да се изкарат хубави снимки. Имали сме случаи самолети да са кацали в много лошо време, като дъжд, сняг, градушка, много силен вятър. Със сигурност ще е много добре с нея, защото съответно се подобрява нивото на снимане на фотографията там. Ще е много добре и за туристи също да идват не само да снимат, да гледат самолети, да се наслаждават, да си починат. Фотографът Милен Димов заедно с други свои съмишленици са направили проект на площадката
площадката. Заложено е тя да бъде на 2 нива с стъклена преграда, за да осигурява завет при ветровито време. Ще има екран, който да излъчва разписанието на летището и радарна картина. Фотографите вече са провели среща с мениджмънта на летище София и имат принципно одобрение на проекта, но повече от година не се предприемат никакви действия. Написали сме цялостната идейна концепция какво ще представлява тази площадка като функционалност, така че тя да бъде в пряк интерес и на летище София, и на спотерите. Ако дори на 50% се изпълни по начина, по който ние сме го замислили, това ще означава, че такава площадка световен аналог няма да има. Грубо казано, една такава инвестиция може да се отплати с летищните такси на самолетите от сутринта до обяд. И в крайна сметка ние днес искаме да зададем този въпрос. Ще го има ли това нещо или ще го няма? Защото ако летище София в крайна сметка каже не ни се занимава, нека да го кажат, да бъдат честни и справедливи в отговора си. Съответно, ние няма да се откажем от нашата идея, ще потърсим следващи варианти. В писмена позиция, изпратена до Хоризонт, от Совконект, операторът на летище София, потвърдиха, че планират изграждането на обособена зона за авиофотографи на столичния аеропорт. На 16 октомври, денят на авиацията и българските военно-въздушни сили, за първи път на летището ще бъде организиран специален ден на спотърите. Тогава съвместно ще бъде обсъден планът за реализация на проекта. Ще бъдат разгледани и нови предложения за потенциални места за заснемане, като окончателните решения ще бъдат взети според препоръките на фотографите, заявиха от летище София. За Хоризонт, Добрина Карамболова.